Здравейте, мили българи! Това е новото послание за България на 10 юни 2025 година. Канцела на девятката помага с тези послания, за да се дават предсказания в процеса на нашата революция. Посланието е: мъртви души душмански ще яде бивол, ще има чума по тях, свирепи свине ще ги бучкат в телата, болест по тях ще излезе и живи отвътре ще се топят. Че народец продадоха, дечица унищожиха, златна земя проклеха и вина на народ пренесоха. От тук нататък чума ще ги еде, един по един ще пропаднат, народ с камшик ще ги бие. От утре до вечер ще вият от болка. Война се пада народ роднини, превземе ще се вият от гърч и болки, но хайдути силни млади духове ще излязат по земя, села, градове и места хайдутски, че те един подкупен предател няма от клане да спасят. Един след един на жертва ще горят. Техни поколения ще носят със 7 генерации техни грехове. Това е новото послание за България. Бог да пази вас, Бог да пази България. Марина Джакоби и Канцело девятката.